Здравейте, мили мои, и добре дошли в поредното епизодче на Скоро на една игричка, която придобива съвсем друг характер. Тук съм ви оставил една гледка, така не е много приятна, но все пак има нещо приятно. Махам се обаче от тука и продължаваме напред, за да видим къде отиваме, след като фанахме влака в предния епизод и дойдохме някакво място, което няма нищо общо с това, което бяхме видяли досега. Тук е по-скоро, тук цивилизацията е някакси... Бате... Няма го толкова corruption с тези черва и с тези изроди, но предполагам, че има някакви съвсем други неща. Мога само да гадая. Там има ли... Мога само да гадая, затова давайте да видим къде ще ни отведе това приключение. Наречено Скорн. Вижте бе, тук има някакви бременни жени. Има някакъв култ към бременните жени. Там е врата, която предполагам ще отключваме после, затова няма какво да правим тук и отивам... Отсам. Какво става, бе? Вижте ги. Леле, няма да поглеждам надолу, че ми става лошо. Какво е това, бе? Какво е това долу, бе? Яда. Добре, дайте да разгледаме. То ме е много интересно. Има някакви... Вижте ги, бебате. Те са разпънати тука с кожите им и с мозъците им и се превръщат в някакъв гигантски мозък. Леле, може ли да ги видим отпред? Тръгвам се от тук. Сега, обаче... Добре, ние не мога да минем натам. Обаче мога да дойдем насам. И тук не мога да мина, значи... Вижте бе, това е на мъже и на... Добре, на мъже и на жената някой им взима сърцето и очите и бате, любовта е сляпа, нали знаете? Чували сте го този израз? Въпросът е, че аз и тука не мога да дойда. Нямаме тук какво да пипаме. И тук нямаме какво да пипаме, мое. Добре, какво става сега? Как стигаме там? Ага. Леле, какво е това, бе, братле? Пипам. Не разбрах какво взех. Но сигурно е важно.
И някой говори някъде. Тук трябва да сложим нещо. А, взеха ни това. Или не? Какво стана? Бате, това ми взима яко от живота, между другото. Повече няма да бъркам вътре. Но па ще се хилна. Дадахме някаква жертва. Тука нещо ще падне и ще го сложим тука вътре. Но явно не сме пораснали още за тука. Само да го гледам последно. О, тук има нещо, което не сме видяли. Кое е това? Какъв е това, бе, брат? Има тук ръце и крака навсякъде. Какво става? Вижте му, това е вътре някаква глава, бе, братле. Какво е това нещо тук, бе, брат? Кому е? Служи го тук това нещо и да си ходим. Другото не беше ли по-симпатично? Аз взех баш гадното. Не, то е същия грузник. Това не ми харесва. А това какво е живот? Се лекувам, но ще взема това. Вземам го за смене това нещо. Е там още едно. Стои там, бе. Леле, това ще оживее. Аз само не знам защо го правя това нещо, но това нещо ще оживее. И ще ни преследва яко. Мога ли тук да го сложа? Не мога. Къде трябва да си го занеса то? Аз не мога да се върна. Чакай малко. Чакай, не дай да бързаш. Мога ли да го хвърля? Това нещо е там. Ли това да го взема там, който му го сложих? Какъв е филма тук? Това не му хареса, така ли?
Това защо го направихме? Не ми казвайте, че трябва да ги убиеме тя. Ми я да сложим и това. Нали знаете, че в тази игра има някакви необясними неща, които не знам защо трябва да ги направим или не трябва да ги направим, но ако ги направим... А, чакай бе. Чакай бе, добре. Какво стана сега? Остави го това нещо. Аз мога да взема сега това нещо и да го... Къде ще го закарам това чудо? Я да го видя. Аз мога да го взема, бе. What? То вече има крака. Добре, това къде да го сложа? Мога ли да го хвърля някъде? Или да го оставя тук? А? Къде да го оставя това нещо? Не мога да го хвърля никъде. Да го хвърля? Искам да го хвърля. Не мога и тук да го сложа. Къде се отървавам от това нещо? Тук няма ли нещо, къде да го... Да го метна. Е! Мога тук да го сложа, братле. Бате, направих си фреш. Прясно е стискан от изрод. Сега ще го сложим тук. Това сигурно може да го съживеме пак, но аз няма да го съживе повече, защото не знам какво ще излезе от там. Аха. Тоест искам, не искам. Ще трябва да направим тази схема. Добре. Имаме опит вече с тези неща. Отиваме пак. Само че този път ме съмнява, че този дух ще стане и ще ни зачеше. Така. Слагаме това нещо тук. Вратата не се отваря. Варяме другото оръжие. Така. Взимаме го. Защото пред не нямаше крака. Обаче пък то си има крака. И това нещо ще се затвори сигурно. Да. Така си и знаех. Ето. Така си и знаех, бате. Айде, затвори си. И сега какво правим? Чакай, извади другото оръжие. Бързо, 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 днес кават.
чакай, бе, чакай. Той е там из рот. Айде. О, не. Леле, ще умра. Хилвай се бързо, приятелче. Чаре си хилна. А това е някакъв бос ли е, брат? Чакай, бе, бате! А той не може ли да ни оцелва, бе? Повече патрони, разбирате ли го това нещо? Аз нямам повече патрони, какво правим? Не, нямам. Умирам. Умирам, братле. Ще го кълва. Така, върна ни точно където трябва да му сложим яйцето на то. И сега си тръгваме. Така. Давай ми оръжията, братле, и да... И да... Ставай, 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 ставай. Бързо. Ставай и тръгвай да бягаш. Бързо. Защо е печага? Трябва да го целя, само не мога да разбера, бе, брат.
Е! В дупето, бата, ще го чеша. Дагай. Глупава игра. Тоест ние какво трябва да правим? Трябва да го изчакаме да се изстрели всичките ракети, след което да го... И то аз нямам повече патрони. О, имам. Тук ще ни запукали докато си взимаме патроните, а? Добре, я да го изчакаме сега. Сега ще бягаме. Стреляй. Сега ще го изчакаме. Така, ще слезе ли да... Ще почне да презарежда. Добре бе, върте. Ето, то му е лошо сега. Аз през това време ще се презаредя. Ще стреляш ли? Да е тука. Стреляй, стреляй. Давай, давай, не спирай. Хайде на другата страна малко. Окей. Айде пак. Оу, без искам. Се хилнеме само набързо. Айде бе, приятел, че стреляй, тук съм. Бате, още е жив това. Още е жив това. Фу, къде отива, бе? Хайде, умирай, бе. Умирай, умирай, отваряй. Отваряй го, отваряй го. Нещо мога ли да направя? Леле. Помощ. Помощ. Свършат патроните, бе. Добре, стига, бе. Остави намира. Помощ.
вижте го, какво правя? И сега пак ще почне да стреля. Той просто застана на супер тъпо място, братле. И си блокира корема. Добре, добре, бягаме. Трябва да го докараме някъде тук да дойде, да си пусне корема. Оу! Умирам. Ле-ле-ле. Бягай бе, бягай бе, бягай, защото умирам. Добре, добре. Айде, отваря. Е. Ще го биеме цял епизод ли какво? Връщаме се обратно във втората фаза и да видим сега този път дали ще го убиеме, този изрод. Ще го убиеме цял епизод. Доста по-лесно стигнам до тук обаче. Въпросът обаче тук е как да му... противодействаме. Така, аз тръгвам. Трябва да стоя доста по-далече от него. Къде ги хвърлят тези работи? Айде бе, не свършиха ли бе, братле? Трябва да изчакаме да замахне. Ха-ха! Обаче аз ми се направил да си пусна голямото оръжие и сега да го изчакаме пак. Тръгваме наляво. Чакай. Добре, бе, няма ли да свършат вече, бе, брат? Свърши ли? Чакайте, ще се заклеща. Ще замахва.
Ела, изрод малък. Време е да умреш. Да станеш на пихтия. За мен е време да взема едно такова голямо. Мале. Това какво означаваш, че сме заредени? Ела бе, малък грузник. Ела бе. Ела да станеш накрая на преш. На шейк. Айде, адиос мучачос. Това не е. Леле. Постана бе, никакви... Кой ги издава тия звуци? Искам само, нищо не чувам. Тоест чувам някакви звуци, братле. Това откъде попадна ме, бате? Не разбирам какво става. Ще си взема патроните обаче от тук. Всичко наред ли? Какви са тези звуци? Аз от тук не мога да мина. Оу, шит! Това е много опасно. Добре, аз се тръгвам от тук, защото нещо бъгнало е. А не мога да си... А не мога да използвам друго оръжие. Защо? А там мога ли да стрелна? О, шит! То от гърбо мога ли да си взема патрони? Играта ли бъгна, не мога да разбера.
Така, връщаме се обратно. Защото може би 20 минути тук се чуде как да сваля е тая ограда. Тук нещо се беше сбъгнало зверски. И не знам как ми хрумна да се кача на това нещо и да изстреляме една ракета оттатък. Просто не мога да ви опиша. Мислех, че наистина нещо е станало и щях до за пореден път тая игра да реша, че няма да играя повече. Доста често вече ми се случва. Вече, направо, дайте да видим тук. Какво ще стане сега с този изрод, като му сложим това нещо вътре. Сега пак ще оживее гада мръсен. Реално рестартирах играта, няколко пъти започнах наново. Чакай малко сега. Предполагам, че тук схемата ще е същата. То трябва да му свършат ракетите. Не ми идвай толкова близко, бе. Бате, как му я вкарах в... What? Ха! Как така, бе? What? Easy game, бате, GG. Баденце, 20 и колко минути тук обикалям се, чуде какво трябва да направя, братле, в тази игра, как може такова нещо, бе? Леле, майко. Добре, тук имаме идея вече. Взимаме го това и го закарваме на другото и сега ще видим какво ще стане. И ще слагам край на този епизод, че вие го гледате 40 минути. Леле. Аз реално играя от час и 40 минути. А в какво се превръщаме ние, бе? Ние направо се дървяваме ли, бе, брат? Край ни е близо, май. По най-бързия начин отивам да сложа това нещо. Защото края ни е близо. На смисъл края на нас като живо същество. Чакай! Къде беше само това? Къде беше сега това, където ни ухапва ръката? Защото сега не мога да си ползваме ръката. Чакай. Ето тук долу ли беше? Ето тук беше. Добре, това сега ще ни щупи тези клони около ръката, за да мога да я ползвам. Точно така. Отделя, това нещо го направихме два пъти. Причинихме си тази болка два пъти. Чакай. Какво сега? Пак ли не мога? Я чакай малко тук, мога ли да го направя това нещо с... Не мога, аз не мога и да стрелям. Добре, значи... Окей, правиме го това нещо. Разбрах. Остана сега. Не мога вече да го правя това, така ли? Остана, бе, братле. Сега не мога да тичам, лошо ми е. Това не мога да го сложа. Не мога да стрелям. Защо не става, бе?
Бре, има ли друг начин, по който да си махнем това нещо от ръката? Защото аз не знам дали тук някъде сме имали нещо, където мога да си пъхнем ръката и да... и да освободиме, защото явно с това там не става. Но тук няма нищо. Тук мога да изпъхна ръката вътре, извинявайте. Добре, я да пробвам пак. Ще стане ли? За втори път. Чакай, тук. Два пъти, ако трябваше, я пъхна. Оу, what? Не. Добре, не става. Добре, добре, разбрах, разбрах. Не мога да се върнем обратно. Тоест това, което ни е завладяло, не ни дава. А тук какво става като стрелна? What? Това е ново 20. Това е ново 20 мили, мое, обаче аз ми заслал края на този епизод, защото вие го гледате 43 минути, обаче аз го играя час и 40 минути, както час и 43 минути. Просто играта е много забъркана, на моменти давам на пауза, преигравам някакви неща, връщам се обратно и какво да ви кажа, накосан съм, не знам. Играта е много яка, но много трудна за записване. Въпреки това, ако клипа ви харесва, наснете лайк, оставете коментар, не забравяйте, се абонирате за канала, ако искате да гледате още много други такива и други клипове. Пожелаваме да сте живи и здрави, ще се видим следващия клип някъде там. Чао, чао!